Ресон.
Здравейте всички! Добре дошли на нашата среща. Аз съм Камен Попов, председател на политическа партия За Велика България. На предстоящите предсрочни парламентарни избори нашата партия ще се явява с бюлетина номер 30. Искам да ви представя останалите участници в нашата среща. Госпожа Блага Торкова, която е участник в нашата листа, водача на листата ни в 27-ми МИР, Венко Динев, да, и заместник-председателя на нашата партия, генерал-майор Валери Григоров. Искам по традиция да използвам случая да връча нашето знаме на партията. Това е традиция, която ние спазваме. И на всеки наш областен координатор и водач на листа връчваме тържествено нашето свещено знаме на партията с пожелание да го развява смело и храбро и да прославим заедно България и отново я превърнем в добро място за живеене. Заповядай. Благодаря. Аз приемам знамето с чест и ще се боря за авторитета на България и за по-добро бъдеще на българите. Амин, дай Боже. Винаги се радваме и се чувстваме щастливи, когато такива млади хора приповдигат нашето настроение, защото без съхраняване на нашите традиционни ценности, ценностите на християнското семейство, на българщината, българското общество ще се разпадне съвсем. Въпреки доброто настроение, което ни създадоха, за съжаление, моето е малко минорно и тъжно, защото България се превърна в едно блато, не само политическо, а икономическо и социално. 30-те и няколко години вече преход заличиха нашия ентусиазъм, с който сменихме обществения ни строй. Това не го казвам с носталгия, а с разочарование за това, че все повече и по-голяма част от нашите надежди изчезват. Надеждата за по-добро бъдеще на нашите деца. Днес е 1 юни. И аз се радвам, че на такава дата се срещаме с вас, защото в крайна сметка нашите общи усилия са именно в името на това – бъдещето на нашите деца. Партия за Велика България е млада партия, регистрирана преди около 2 месеца, но с големи амбиции. Амбиции наистина заедно да променим всичко това, което се случва около нас, и заедно да вървим по пътя към просперитета на България. И спрем експериментите и опитите, които вече 35 години ни прилагат, в резултат на което нищо, за съжаление, в България не е както трябва. Защо се появихме ние? Появихме се заради това, че нито една от съществуващите политически формации не се грижи и въобще не обръща внимание на обикновения човек, обикновените българи, хората като нас. Имаме желанието и молбата към вас да ни се доверите, за да можем наистина да покажем, че има и друг начин, има и друг път, по който трябва да вървим заедно. Партия за Велика България се явява и на изборите за Европейски парламент. Водач на нашата листа е генерал-майор Валери Григоров. Успяхме за това кратко време да се регистрираме във всички избирателни райони в страната и се надяваме с ваша подкрепа да направим резултат, който не само да ни удовлетворява и зарадва, а да бъде основата на едно наше
развитие. Доста хора, аз гледам сега и докато бяхме на предизборната ни шатра на площада и на главната улица, са обезверени от българските политици. Никой не вярва на техните думи и затова се появихме ние, за да покажем с лицата си и заставяйки зад думите си, че има възможност и алтернатива на огромния брой български граждани да намерят възможност за свое политическо представителство, гласувайки за нас. Защото над 2 милиона души в момента в България не гласуват, защото по думите им няма за кой, това дори е вече такъв голям проблем и явление, че се появи графа в изборната бюлетина, няма за кого да гласувам. Точно това е нашето желание, нашето намерение да се обърнем към всички тези, които досега не са намерили възможност за своето политическо представяне. От друга страна, доста хора вече са разочаровани от участието си в политически проекти, които за пореден път се готвят да ги излъжат и да отново още повече да засилят впечатлението за безизходност. Ние сме хората, които ще покажем правилния път. Ние сме хората, които ще предложим практични, рационални, бързи мерки всичко това да се промени. В България, за съжаление, в нито една област нищо не е наред. Нито в здравеопазване, нито в образование, нито в икономика. Тук е район много чувствителен на тази тема, тъй като са съсредоточени големи ресурси, както в енергетиката, така и в минното дело. Града все пак не е изцяло подчинен на събитията и предстоящите събития в мините, но ние бихме акцентирали, особено тук в този град, за проблемите на българската икономика, която е неразривно свързана с българската енергетика. Ние от Завелика България сме за стабилна икономика, за силна държава, за една велика армия, която трябва да изградим наново, за да може да защитаваме своите национални интереси. Ние от Завелика България искаме да превърнем България в зона на мира, защото не може да има развитие в икономически план, ако няма сигурност и възможност за реализация. Ние от Завелика България наистина ще протегнем ръка на обикновения българин, на представителите на малкия и среден бизнес. Ние от Завелика България сме за бързи и ефективни реформи в здравеопазването. Една от нашите инициативи, която аз навсякъде при срещите си с хората повтарям, защото наистина това е една от нашите каузи, ние от Завелика България искаме да спреме войната на пътя. Искаме да спрат, да умират невинни хора, да умират нашите деца на пешеходни пътеки. И затова едно от нашите първи предложения ще бъде да бъде премахната границата от 0,5 промила в кръвта. Пил, не караш. Ще дам думата на госпожа Торкова, която освен кандидат за депутат от нашата листа от 27-ми район, е педагог и е най-добре запозната с проблемите на българското образование. Защото според нас, за съжаление, българските деца излизат неуки от училище. Българското образование не е на това ниво, което беше, и българското образование не е адекватно на потребностите на съвременния динамичен свят. Трябва да работи. Работи. Всичко. Какво е нивото на българското образование в момента? Си личи само по това какви политици вече влизат в парламента. Влизат със средно образование. Малко по-високо. Така че всички вече трябва сериозно да вземем мерки
да се борим, да се, най-важното, което трябва да се случи е децата от първи до четвърти клас задължително да повтарят класовете. Защото се случва така, че в пети клас отиват неграмотни и оттам нататък каквито и програми да се сменят, каквото и да се предприеме, то вече е загубена кауза. Детските градини, последна група е нивото, което преди беше първи клас, задължително обучение и ако там няма проверка на това какво се случва в подготвителната група, когато се излиза от детската градина, тогава децата влизат в първи клас неподготвени и отново нещата тръгват назад. Другото, което е задължително да се случи, естествено, е бърза промяна на програмите за обучение, приемане на мандатност на директорите, за да може да няма такива, които са политически назначени и дълго време живеят на едно и също място. И оттам нататък вече нещата полека-лека ще тръгнат в съвсем друга посока. Искам да добавя в моите уводни думи, че Велика България протяга ръка към всички хора, граждани на България, без разлика в етнос и вероизповедание. Ние сме за изграждането на едно велико българско общество, в което всеки един български гражданин да намери своето място за реализация. И във връзка с това, което каза нашата колежка, аз бих предложил да бъде въведен и нов учебен предмет в училищата, именно вероизповедание. Защото българското общество непрекъснато е подлагано на изкуствено разделение. По етнос, религия, вяра, русофили, русофобии, НАТО, Европейския съюз, сега и Македония и Сърбия. Крайно е време ние да се обединим в името на нашите не само национални интереси и лични интереси, защото може би всеки един от вас по една или друга причина е симпатизирал на друга политическа партия. И точно това ни различава нас от всички останали, защото не сме нито участвали в разграбването на България, нито сме виновни за това, което се случва с всички нас и тази несправедливост, която се шири. Корупцията, друга актуална тема. Всеки знае и вижда, че има корупция и никой не прави нищо да изкорени този рак, този тумор в българския политически организъм, който разяжда нашето общество отвътре. Ще дам думата сега на заместник-председателят, господин генерал Валерий Григоров, който е водач на нашата европейска листа. Благодаря, господин председател. Това, което всеки един български гражданин усеща в своето ежедневие, е административното обслужване и това, че получава услуги или не ги получава тези услуги, в резултат на тромава, бавна и огромна по обем администрация в нашата държава. Аз бих казал само някои цифри, които да илюстрират огромният потенциал на българската администрация. 18 министерства с министри и самостоятелен бюджет, 10 държавни агенции и 10 изпълнителни агенции, 31 областни управители с администрация, отделно 265 общински администрации. И тъй като вече почти един месец говорим за това, че не се случва административна реформа в България, не се получава онзи резултат, за да можем да вярваме, че българското управление на институциите е съвременно управление на институциите, а всички знаем, че 15 години правителствата правиха електронно управление, но ние нямаме електронно правителство. И не получаваме административни съвременни услуги, които биха били улеснение за обслужването на българските граждани.
нещо, което е изключително важно и всеки един изпитва от нас неудобствата от това да чака на опашките, да отива по администрациите и да получава лошо отношение и субективно отношение и забавени срокове. Аз бих ви казал, че съм написал едно писмо до община Годеч и повече от 6 месеца аз нямам отговор. С две допълнителни писма, с които съм дал напомнително за това, че не получавам отговор от администрацията. И това е един малък пример, бих казал. Затова в основата на политическа партия, в основата на политическите приоритети на политическа партия за Велика България е на първо място административна реформа и съвременно обслужване чрез електронно управление. По стечение на обстоятелствата имах възможността и аз имам здравна лична електронна карта от 2008 година, която беше първата стъпка към пристъпването за изпълнение на електронното управителство. Това касаеше всеки един от нас да има електронна здравна карта, да има електронно здравно архивно дело и там на генетична основа да бъдат събрани всички онези данни и информации за нашите предци, от което да се прави анализ и оценка на здравословния статус на всеки един български гражданин. Това не се случи. Както и не се случи това, че всеки един от нас няма електронен идентификатор. Или това означава, ако трябва да напишете до съда, или до районна прокуратура, или до която и да е администрация, вие чрез електронния идентификатор да можете да изпратите по електронен път и да получите обратно без значение коя е администрацията на територията на страната. Ето това е един основен приоритет. Той дава съвремен облик на държавността, на институционалният правов ред и на възможността да бъде оценена администрацията като цяло. Още един пример. Нидерландия има 20 000 държавна администрация, но има електронно управление. България има 139 000 държавни служители, без да броим общинската администрация, но няма електронно управление. Друг приоритет, който стои на нашето внимание, е това, че 15 години вървим по пътя за Шенгенското споразумение. По стечение на обстоятелствата аз имах възможността да участвам в екипите и да бъда ръководител на една голяма част от дейности, касаещи падането на визите за българските граждани, пътят, който извървяхме по отношение на членството ни в Европейския съюз, и по стечение на обстоятелствата виждам как една голяма част от стратегическия план за управление и контрол на границите се деформира в резултат на некомпетентност, на нежелание, неспособност да се осъществи стратегическия план. Не е случайно обстоятелството, че ние не сме страна по Шенгенското споразумение. А при обхода по време на предизборната кампания видяхме и на Видин, видяхме и на Русе, огромните опашки и паркинги на частни физически лица и юридически лица, които са превърнали граничните контролни пунктове в място за събиране на пари поради обстоятелството, че камионите стоят там ден, два, три и повече. И основният интерес е превърнат в това камионите да стоят повече време, за да има, разбира се, по-голяма събираемост на пари. Така че е променена функцията на основните гранични функции. Преминаване. И граничните контролни пунктове са пунктове за преминаване, а не за престой. Това е един от въпросите, който води след себе си и много последици, разбира се. Това, че голяма част от престъпните структури се настаниха по силата на волята на държавата. И знаем всички какво се случва на Капитан Андреево и на Дунав мост Видин, което генерира изключително високи доходи за тези престъпни структури, но то става с благословията на българската държава. Това не очертава авторитета на България, това ни компрометира, това прави лош образ на българската държава като цяло. Затова посланието на политическа партия за Велика България е да възстановим авторитета на България пред нашите европейски партньори и да върнем доверието на българските граждани, които да повярват, че тук има държава, има институции, които работят в полза на обществения интерес. Благодаря. Господин Динев, водач на листата ни в 27-ми мир.
Здравейте! Първо искам да ви благодаря за това, че присъствате на пресконференцията на партия за Велика България. Присъствах и гледах доста пресконференции на другите колеги от другите партии. До сега никой не чух да говори за проблема, който е доста голям в България, за децата с увреждания и хората с увреждания. Партия за Велика България застава твърдо зад идеята да направи така, че тези хора да се чувстват хора в България. Не знам дали някой, аз като родител на дете с увреждане, мога да ви кажа, че е много трудно да отглеждате такова дете. Пари за лечение за децата не мога да разбера. Събираме капачки, а пък правителството харчи пари за нови коли, полети с самолети, харчим излишни пари. Какъв е проблема, примерно, да се отделят примерно 5 или 10 милиона лева всяка година, да езикуваме няколко деца в чужбина. Що трябва да събираме капачки? Другото, което е да се наложи на човек да отиде на тях човек с увреждане или дете с увреждане за 3 години. Човека няма крак, т.е. 3 години пак ще отиде на тях. Сигурно ще му порасне крака. Не знам, не ги разбирам тези неща. Доста са проблемите с тези хора. Партия за Велика България ще се бори, ако има тази възможност, да стане така, че тези хора да могат да ходят на работа. Това, че примерно му липсва крак или ръка, не означава, че този човек не е примерно експерт в някоя друга област. И то доста добър. Нали, това, което искам да кажа за хората с увреждания и за децата с увреждания най-вече, е, че държавата трябва да мисли за бъдещето на тези деца. Никой, поне до сега не съм чул и не съм видял да го направи. Приказваха по едно време, да, децата дават едни пари, които реално за нищо не стигат. Другата тема, която искам да засегна като служител на Марица Изток, защото чувам и господин Борисов, и госпожа Григорова, че ще ли да спасяват комплекса Марица Изток. Ми господин Борисов не мога да разбера, имаше толкова много време да спаси комплекса, може би към 15 години. И аз мисля, че загробването на комплекса тръгна точно по негово време. Що се сеща да го спасяват точно по време на избори или го ползва като пиар за изборите? Госпожа Григорова, да, влизала е в рудника, ма до толкова ще е отчува до една площадка, насипана с чакъл и никога не е влизнала в самия рудник. Да види за какво става въпрос, пък камо ли да го спасява. В листата на нашата партия за Стара Загора, специално, 90% от кандидатите са работници на Марица Изток. Не знам кой е по-заинтересован да спаси комплекса. Дали хората, които работят в него, или хората от София, които никога не са влизали в комплекса. Партия за Велика България, за пореден път казвам, ако има възможността, ще се бори и има начин за спасяване на комплекса. И точно в този момент искам да дам думата на професор Жеко Ганев да обясни на хората, защото и президента, и всички енергийни министри знаят за проекта, знаят как може да бъде спасен, но всички казват, не му и сега времето. Е, кога ще му дойде времето? Когато го затворим? Заповядайте, господин Ганев. Няма да сяда. Един въпрос към всички вас. Това. Всяка една секунда, всеки един от нас издишва 17,5 литра въглероден диоксид. Ние опасност ли сме и трябва ли да бъдем зачерпнати от лицето на земята? Това се касае както за хората, така за всички животни. Всичко, което се говори за въглеродния диоксид, е една голяма измислица. Няма нищо вярно в това, в което ни втълпяват разни личности, трудно ги употребявам думата, че въглеродния диоксид е
причината за глобалното затопляне. Но това е отделен въпрос. Дали въглеродният диоксид е причина за затопляне или не е причина за затопляне, искам да се върнем в нашата България. Единствената държава в Европейския съюз, която на човек от населението има най-много, най-много гори, широколисни гори. Ние произвеждаме или по-точно освояваме въглероден диоксид 17,2 пъти повече от Франция. Ние не представляваме, България не представлява опасност за глобалния климат не на Земята, не на Европа, дори и на Балканския полуостров. Въглеродният диоксид не е причината да бъде затворен комплексът Марица Изток, защото това е най-малкият замърсител. Три теца на територията на Марица Изток не могат да променят баланса на въглеродния диоксид. Това, което ни говорят разни чиновници, това е хоби да говорят против въглеродния диоксид. Няма нито едно научно доказателство, че въглеродния диоксид е причината, става просто въглеродния диоксид, който е от техногенната дейност, е причината за увеличаване температурата на планетата Земя. Не е вярно това. И причината е много проста. Повишава се температурата на Световния океан. При всеки градус промяна на температурата се освобождава грандиозно количество, повече от 940 милиона кубически метра въглероден диоксид от това, което е погълнато от Световния океан. А това се дължи, че Слънчевата система, в това число и планетата Земя, се намират на пътя на енергиен поток между бяла и черна дупка. И последните събития, изръгването на Слънцето и северните сияния и така нататък, не се дължат на прекономерната активност на Слънцето, а се дължат на прекономерната енергия, в която попада Слънчевата система. Ако има глобално затопляне на планетата Земя, това не се дължи на въглеродния диоксид, а това се дължи на енергийни потоци, които са между, на пътя между черна и бяла дупка, в която Слънчевата система ще бъде още 30 години. Това нещо много добре се знае. Ако не се знае, означава, че в Европа няма наука, защото в Америка, в Русия, в Китай, в Япония тези данни са ясни и се обсъждат. Глобално затопляне, ако има, а то няма такова, се дължи на неблагоприятната ситуация от два фактора. Намаляне на магнитното поле на Земята, което е факт. Имаме изместване, последното слънчево изригване измества 350 км магнитния център на Земята. И тепърва ще има последици. И това не е въглеродния диоксид. Но сега съм говорил за вредите или ползите от въглеродния диоксид. Сега искам да говоря конкретно как може да се реши въпроса с Марица Изток. Не само тецовете, а и мините. Нещата са елементарно прости. На всеки тон лигнитни въглища, които се добиват в комплекса, всеки тон лигнитни въглища съдържа 375 кг въглерод. Този въглерод, когато се изгори, това означава се окисли, всеки тон въглища е причина за 1350 кг въглероден диоксид. Един тон въглероден диоксид са 104 евро. В момента това е таксата. Така, от всеки тон въглища се добива средно 1,2 мегавата енергия. Дали е възможно при тази такса от 105 евро да има някаква икономическа полза от изгарянето от тези въглища? Да, възможно е. И сега почвам да ви обяснявам същността на нещата. От 30 години се занимаваме с електрофизика. Електрофизика е на много високо ниво. Това, което сме направили, са 1200 обекта по целия свят, доказани, защитени с патенти, с златни медали и най-важното работещи инсталации. Последната ни инсталация, която е предназначена за Съединените американски щати,
по признанието на експерти, американски експерти от Департамента по енергетика, 12 години изпреварват тяхните разработки. И сега ще ви обяснявам какво се изпреварва, какво изпреварваме американците. Те наистина са една нация, която има този приоритет на базата на разработени технологии и иновации. И всяка една оценка от тях трябва да я приемаме с доста сериозно уважение. Говорим за зелен водород. Какво е зеления водород? Зеления водород е една електролиза на водата и 1 кг водород са необходими 55 кВт енергия. 55 кВт енергия. Да, ще дойде от възобновяеми източници, перки, фотоволтаици и така нататък. Но преработката на тази енергия, която приемаме, че е 100%, за да се превърне във водород, се губят 30% от енергията, защото това са, няма перпетуум мобили. Другото нещо, което е веднага. Казваме, че водорода е нещо, което е панацея. Не е верно. Сега говорим за въглероден диоксид. При температура 1020 градуса, понеже този водород ще гори в атмосфера, земна атмосфера, в която 71% е азот, се получават азотни окиси. Азотните окиси са 7 пъти по-токсични от въглеродния диоксид. Не случайно Марица Исток даде преди 10 години, направи реконструкция и намали температурата на изгаряне на 1020 градуса, да ги няма тези азотни окиси. Значи водорода не е панацея. Горим водород, ако го горим в кислород, ще получаваме вода, ама ние го горим в атмосфера. Получаваме, освен вода, получаваме азотни окиси. Водата плюс азотните окиси е азотна киселина. Знаете какво означава азотната киселина? Какво ще имаме? Земеделие? Няма да имаме земеделие. Какво ще стане с горите ни? Пустиня. Водорода не е това, което зеления водород, не е това, което включително и нашия президент говори. Че имаме, че това е възродни долини, не знам какво си, не знам що си. Това са приказки на разни лобисти, които получават милиони. Милиони долари евро получава Европейския съюз, за да подкрепя производството на зелен водород. Това може да направите справки във всички авторитетни международни списания. Да видите колко големите фирми, колко пари плащат, за да се рекламира зеления водород. И другото нещо, което е, като толкова е този ценен зелен водород, защо само 0,6% се произвежда чрез електролиза? А цялото количество водород, което е необходимо и за добиване на стомана, и за химическата индустрия, и за военни цели, и за здравни цели, за лекарствени форми, се добива от въглища и от метан, от изкопаеми горева, които всички прекатват, че сега баха въглищата, от следващата година ще бъде метана. Изкопаемите горива са нещо, което е невъзможно да бъде. Добре, от какво ще го получава този водород? 99,4% от водорода, който в момента получава, това са някъде от порядъка на 940 милиона тона, се получават от изкопаеми горива. И само 80 милиона тона се получават чрез електролизи. Другото нещо, което е, за да заменим мощностите на Марица Исток, са необходими целият воден ресурс на Марица и на Тунджа, става в целия събирател, да се превърне във водород. Защото от всеки, за всеки килограм водород, а тук говорим за милиони тонове, за да минимум фактически мощността на Марица Исток, са необходими, е необходима вода, която е равна на водата при 90 кубически метра, 90 литра на час на населението на Сливен, Ямбол, Пловдив, Хасково и Стара Загора. Какво ще стане тогава? Значи ще произвеждаме водород от водата, а пък населението да прави каквото ще. Ма това означава, айде, те не цели други неща, това означава почти няма, защото тази вода ще отиде да прави азотни окиси, не вода да се възобновява. Че всичко това, което го приказват политиците, не е вярно. Не е вярно. Това е хоби на една група в Брюксел, която иска да защитат хобито и да защитат парите, които получават от големите компании. Сега, това е фактически в нюанса
на емоциите. В нюанса на нене емоциите, какво ще стане, ако не спрем тецовите, ако не спрем мините. Аз ще ви кажа нещо, което ще ме шокира. Марица Исток ще стане три пъти по-рентабилна, ако продължи да произвежда от въглищата енергия. И въглеродните емисии, които се получават от изгарянето, се превърнат в полезен продукт. Кой е този полезен продукт? Пак изкопаемо гориво, метан. Но този метан можем да го превърнем в торове, можем да го превърнем в полипропилен, можем да го превърнем в въглерод. В момента един тон въглища са 82 лева. Ако се получи енергия от тези въглища, от порядъка на 1,2 мегаватта, хванат са 60% само от въглеродните емисии. Тези въглеродни емисии се трансформират до метан и този метан се преработи в химически продукти. Стойността, която ще генерира един тон въглища, е 920 евро. Няма какво да говорим. Сметката е толкова елементарна и проста, че няма накъде повече. Ама да, ама това е според министри, нашите министри, които, моите уважения, може са много добри политици, но никакви специалисти не са. Включително последният редовен министър Румен Радев, който е стържагорец, който е физик. Моите уважения за всичко, което е направил, но той не е експерт в областта нито на екологията, нито в областта на енергетиката и няма право да налага тези, които не са обсъдени, не са прети. Те нямат научна обосновка. Какво означава да правим водородни долини? Ще правим водородна долина в нашата района не е подходящ. Подходящи са Съзнагорския регион не е подходящ за водородна долина. Подходящ е Враца, Монтана, Видин. Това са. Там има водни ресурси, има много малко на брой хора, които работят. Економика, която е доста назад, там може да се развива. Но в една цветуща и да приказва господин Радев, че големият проблем на Марица Исток е това, че няма инфраструктура, просто е жално. Не е друго, жално е. Сега се върна какво може да стане с въглеродния диоксид. Въглеродния диоксид чрез най-нормална абсорбция, технологии, които съществуват от 100 години и които се прилагат още на времето нацистка Германия ги е прилагала, се хваща. А дали са 50 или 60%, няма никакъв проблем въглеродния диоксид да се разтвори в течен абсорбент. Всички газирани напитки са точно това. Хващаме въглероден диоксид, с който насищаме разни флуиди. Значи, след като сме ги наситили тези флуиди и след като е уловен въглеродния диоксид и е освободен не чрез катализатори, а по друг начин, който въобще не иска да го чуят, защото всички ти говорят катализатори. Това, което ние правим е катализатор, но е електрохимичен катализатор, при който скоростта е 4 пъти по-голяма, отколкото химическата реакция. И имаме възможност да уловим и да получим като продукт 90% чист въглероден диоксид. Този въглероден диоксид се разтваря в един флуид и се подава на нормална електролиза. И какво се получава при това? Получава се директно метан. При електролизата на водата какво се получава? Получава се кислород, получава се водород и енергията се разбива така, че ефективността е само 46%. При директната електролиза на кисел флуид, флуид в който има разтворен въглероден диоксид, зависимост от това какви са електролите. Тук не говорим за злато, платина, сребро, говорим за нормални метали. И какви са звуковите полета, можем да получим една гама от продукти, които правят комплекса Марица Исток не рентабилен, а проспирираш. Защото може да се превърне в източник на енергия.
И тук веднага искам да кажа едно нещо, което не си позволява много често да го говоря. Въглищата Марица изток са уникални. Ние ги разглеждаме като един компонент, който като се изгаря, прави енергия. Не е верно. В тези въглища има редки метали. Тези редки метали стигат до стотици хиляди долара на килограм. Какво ни пречи тези въглища, или по-точно пепелното съдържание, което сега в момента замърсява и се чудим какво да го правим, да извличаме от това пепелно съдържание тези редки метали и да станем това, което... Това са елементи, които са 10, 15, 20 пъти по-скъпи от златото. Има структури в комплекс Марица-Исток, които знаят къде, в кои участъци, какви редки метали има и как да се извличат. Защо всичко това се подценяват нашите политици? Защо не искаме да закрием нещо? Много просто защо искаме да го закрием и с това завършим. Когато влизаме в Европейския съюз, ние не бяхме готови да влезем в Европейския съюз. Имахме много голямо желание да влезем, да кажем, ей, ние сме част от Европа. Защо да сме част от Европа? 8000 години сме Европа. Културата на Европа е България, траките и нашата територия. Но искахме да влезем на всяка цена в Европа. А не беше готова нашата економика да влизаме в Европа. Защото нито бяха укрепнали нашите предприятия, нито имаха структурата, нито имаха пазарите. И какво стана? Дойдоха енергоразпространителни дружества, взеха на енергетиката. Унищожиха ни селското стопанство, защото ние не можехме да произвеждаме, не бяхме укрепнали, не можехме да произвеждаме плюс другите ограничения, не можехме да произвеждаме никаква селскостопанска продукция. В момента цялата ни местопроизводителна продукция 80% е собствени суровини. Зеленчуци, плодове и така нататък, много малък дял български. Освен това, големите иновативни производства ги унищожихме. Унищожихме това, което беше и което продължава да бъде цвета на всичко оптиката. Унищожихме оптико-електрон панагюрище. Унищожихме модерните сега в момента електрически автомобили. Имахме най-многото електроавтомобили от 64-та година, 112 завода електрокари. Унищожихме се всичко. Защо се го унищожихме това всичко? Защото не бяхме готови. И какво ни остави Европа да развиваме? Да развиваме зелени култури и то два вида зелени култури. Царевица и пшеница и ни остави енергетиката. Това не остави. Вкарани пречиствателни станции, които замърсяват повече, отколкото пречистват, защото пречистват водите, замърсяват въздух. Само Сърдагорската пречиствателна станция на ден произвежда 100 тона активна утайка, която е микробиологично замърсена, замърсена е с всички метали и той всичко отива в въздуха. Такъв е проблема и в Пловдив, във Варна, и в София, не знам къде си. Много повече нашата в Стара Загора пречиствателна станция замърсява три пъти повече с прахови частици, отколкото ТЕЦ 2. Това ви го казвам като експерт. Така, продължавам още малко. Оставяха ни тези три направления и сега искат да унищожат енергетиката. Унищожат ли енергетиката след 4 години на следващите избори? Пожелавам. Най-боже да са по-скоро, няма чакане 4 години. Пожелавам парламента да бъде изправен, да работи, всичко да е наред. След 4 години България няма да я има на картата, господа. И това ви го казвам с страхотна болка. И знаете ли защо няма да я има на картата? Не че политиците или населението на България ще искат държава да бъде зачерпната. Ще бъде зачерпнато ето и от лявата страна, което би във всеки един българин, в което мен ме е тъжно, говорят и нашия кмет, и други кметови, и всякакви други профсъюзи, не знам какви си, и министър-председатели и така нататък, говорят за социалния ефект. 110 000 човека ще е да останат без работа. Това е лъжа. Никой няма да остане без работа. Всеки способен човек ще намери пътя в живота и ще намери прозвището. Ще отиде на запад, където и да иска да отиде, той няма да остане на улица, няма да остане гладен, няма да се остави семейството в калта. Другото нещо, което ще бъде зачерпнато, устрема, вярата
на тези хора, които работят в комплекса, които са възпитавали децата си, че благоденствието не е в парите, а под мръсното, под ноктите. А и това, което ни го разбира, нито от сега управляващите, когато убиеш желанието на един народ да бъде проспирираш, да бъде наистина велик, да има самочувствие, не друго, да има самочувствие, че е човек, а не е някакъв там, който да рови по кофите с буклук, тогава нещата стават трагични, защото точно това правим в момента. Убиваме мечтите на тези, които работят, но тези, които работят, имат деца, имат близки. Убиваме тяхните мечти, убиваме начина на съществуване. Почваме да живуркаме, не да живеем, а да живуркаме, защото човек без мечти, той не е нищо. От гледна точка на науката няма проблем с въглеродния диоксид. Утре правителството взима решение да се направи експериментална инсталация, след 5 месеца ще има експериментална инсталация, тази експериментална инсталация ще се изплати в рамките на 4 месеца и 5-ти енергоблок, защото за там е изчислява на историята, 5-ти енергоблок ще бъде на печалба. На печалба ще бъде. И тази печалба ще бъде 4-кратна от това, което в момента се получава. Няма да бъде енергията 280 лева за мегаватт, а ще бъде 72 лева. А и тук се разписва по всяка една. И какво се получава? Всичко това преди 3 години е прието от Висшия експертен съвет на енергийния холдинг. 42 специалисти, които нито един няма против. Всички са подписали. Господин Николов, който сега е директор на АЕЦ Козлодуй и който правеше торти и състоятелно гориво, това нещо много добре го знае. Тогава трябваше да има някакво решение на политиците, защото нарушаваме политиката на Брюксел. Коя политика на Брюксел? Коя политика на Брюксел? Това в собствената си държава да живееш като роб. Че аз искам да живея в такава държава. Аз предпочитам да живея в Турция. Защото преди всичко свободата на личността е в това човек да прави това, което иска. И което може. Когато човек му е забранено, не искам да гледам полицаи в храстите. Искам да гледам полицаи, които казват на пътното, ей тук има дупки, запишете ги. Не искам да се крият. Не искам на 1 км да пускат радара, когато има 90 км да санкционират на участъци, където има 60 км. Не искам това. Никой не го иска. Затова има отлив. Затова тази зала в момента е празна. Защото трябва да говорим истината. Крайно време е да не се подчиняваме на просташки желания, пък независимо на кой ниво са. Тук не говорим ни за Русия, ни за Китай, ни за Америка, ни за Европа. Говорим за чиновници. И това, което пожелавам на Велика България, да се бори не за друго. Да се бори против чиновниците, против калинките. Калинките са тези, които ще унищожат България. Благодаря. И аз лично благодаря на професора, но след неговата патосна реч, ние от тук нататък, каквото и да кажем, ще се усеща като политически братвеж. Ето това е Велика България. За тази България се борим ние. Да има такива хора като него, които да милеят за страната си, да мислят за страната си и да предлагат велики решения, които наистина могат да преобърнат нашето сиво ежедневие. Затова още веднъж ви напомням. С бюлетина номер 30 ние заедно ще възстановим авторитета на България, което и професора каза. С бюлетина номер 30 ние ще върнем самочувствието на българите, както го чухте патетично. Това са нашите цели. Ние по всяка една проблематична зона, която изпъква в български обществен живот, имаме решения. Но днес не сме решили да влизаме в детайли и да предлагаме стотици предложения, които после, като не изпълним, ще
ни обвините, че сме поредните политически лъжци. Ние тръгваме с малки стъпки на дълъг път. Бъдете с нас до край и ще се радваме заедно на нашите успехи. Да живее България! Редно е да дадем думата на някой от залата, ако иска да зададе въпроси, но бяхме доста изчерпателни, особено в частта за Марица, проблемите, които вълнуват тук региона най-вече. Аз само да обобща, понеже той нямаше време да каже всичко или понеже бързаше да не ни разтяга много времето, но факта какъв е? Марица изток в момента се почества дали да го затварят или не, като ни казват, че това е загубившо предприятие. Професора доказа на теория, че това не е така, може да бъде многократно по-печелившо. Но той пропусна да каже най-важното нещо. Това не е предмет и възможност, която ще се протаква в годините. Те имат разработен прототип, който може да бъде внедрен веднага. Т.е. резултата за района и за всички заинтересувани хора, които участват в тази индустрия, може да бъде почти мигновен, имайки предвид останалите темпове с и качество, които държавата и как се грижи.